Днес изпращам още един от нашите автомобили и това е Opel Mokka 2017 година. 1.6 Цяла ванка 1.6 136 конски сили. За Нова Загора клиентът ни Иван Мунев, който дойде заедно с негов приятел. Кое бе интересното в този случай? Клиентът ни капарира автомобила без дори да го е видял. Публикувахме видео в социалните мрежи, което когато разтваряме автомобила, показахме как го разтваряме и в какво състояние. Харесал го е много и час след като видя видеото се свърза с нас, каза: искам да го запазя, за да го видя когато е готов. Казах му, че след като отстраним всички забележки, като го прегледам технически и се установя, че всичко е окей по автомобила, ще се свържа с него и ще му кажа, че е готов да осъществим сделката. 2 седмици по-късно автомобилът е готов. Днес бяха при мен, изпробвахме автомобила, извадихме транзит номера и вече се прибират за Нова Загора. Така че ако искате и вие да разберете защо клиентите имат изключително голямо доверие, последвайте нашата страница.